заради мене преследват народа ви. Не го казвай, знам какво съм направил. Да, ще ви спаси като ви изям, това очевидно. Моля ви, сега съм във война. Добре, чуйте. Бягах от безалчените войни, които надявам се не са тук. За да кажам, да пикате всичките си налични войни. Макар че сме по-малко, можем да победим близалките. Да, ние можем, Мечо. Добре, ще почне от кръчето. Вас няма да ви взям толкова бавно. Той е специален. Да, може би. Ако минем между гората на захарта към храстите на обречените, ще стигнем гората на близалките. Кажете на войските си да вземат място ето там, да. Добре, знам, че не виждаш добре. Ето там виждаш ли, да? Да, кажи на останалите, докато ги ям. Да, ето там. Да, ги извикайте. Ще ви дам знак. И ще нападнем войните на близалката. Да. Това е планът. Да. Трябва да се бъдем отдуши, знам. Да. Да. Може би трябва да пускаме помощ от войни, наречени вода. Знам, че не сте ги чували, но са много могъщи. Да. Да, това е. Инака, Мечо, виж, ето, ще да кажа на плана накратко. Минаваме ние с няколко бои на мечетата, ето там, прехрастите на обречените. Червеничната легия, че е ето там, а водната легия е ето там. След като нападнем, те ще са по посада и така, броя няма да има значение. Елате да огледаме терена. Да, знам. Сега близалчените войни спят. Да. Добре. Промъкваме се. Чакайте, това май е близалчен войни. Пази го, пази. Това е близалчен войн, бягай! Пазявайте се! Ето, че го загубихме. Да, сигурно ще докладва на другите. По-добре да се махаме. Спри камерата, бе, жена такова. Спри камерата.